Зимата се спуска над Хималаите не като нежно одеяло, а като нахлуваща сила. Мусоните отдавна са се оттеглили и струйният поток се спуска на юг, носейки със себе си сибирски студ. Слънцето, блед диск в блестящо синьо небе, предлага малко топлина. Температурите по високите склонове падат до 40 градуса под нулата, а хапещият вятър прави усещането за студ още по-силно. Голямо затишие пада над високата страна, тишина толкова дълбока, че изглежда има тежест. За много от обитателите на планината това е време за отстъпление към по-ниски надморски височини или в дълбокия сън на хибернацията. Но за тези, които остават, това е върховният тест за издръжливост. Животът се стеснява до един елементарен фокус – опазването на енергията, придобиването на храна и простото, брутално изкуство на оцеляването. От вятъра хребет, почти 5000 метра над морското равнище, от скалния пейзаж се материализира призрак – снежният леопард. Това е неговото кралство, огромна вертикална територия, където той царува като безспорен върховен хищник. Но зимата не предлага специални изключения. Великолепната му козина, платен вълнесподкосъм с дебелина до 5 см, е защитена от по-дълги покривни косми, осигуряващи изолация срещу дивия студ. Неговият опушено сив цвят с шарка на съзвездия от тъмни, подобни на облаци розетки, го прави почти идеално невидим на фона на покритите с лишей скали и снежни полета. Това е същество от сянка и камък. Е майсторски клас по адаптация към голяма надморска височина. Носната кухина е необичайно голяма, сложна, поддържана от костна структура, която загрява и увлажнява студения, сух въздух преди да достигне белите дробове. Самата гръдна кухина е огромна, помещават мощни бели дробове и силно сърце, които да извличат малкото кислород, което предлага тънката атмосфера. Кръвта му съдържа висока концентрация на червени кръвни клетки, което увеличава максимално преноса на кислород. Му удивително широки и гъсто окосмени по стъпалата действат като естествени снегоходки, разпределяйки тежестта му и позволявайки тихо, призрачно движение по снега. И опашката му, забележително дълга и дебела, почти с дължината на тялото му, е чудо с много предназначения, решаващ противовес при навигиране по коварни перази, кормило по време на преследване с висока скорост и топла, изолираща обвивка, която предпазва лицето и лапите му от измръзване, когато си почива. Планета разказва своята най-драматична история в камък. Това е история за континенти в движение, за изчезнали океани и за сили, толкова огромни, че са изкривили самата земна кора. Никъде тази история не е написана по-величествено, отколкото тук. Това са Хималаите, обителта на снеговете, която не е просто черта на пейзажа, а самият пейзаж, свят от зашеметяващи вертикали, простиращ се на 2400 км и разделящ равнините на индийския субконтинент от високото сулоплато на Тибет. Млада верига, геологически погледнато, но произходът ѝ се крие в сблъсък на епични пропорции на забавен каданс. Преди повече от 50 милиона години тектонична плоча, носеща сушата на древна Индия, започва своето неумолимо пътуване на север, затваряйки морето Тетис, което лежи между нея и великия континент Азия. Сблъсъкът не е еднократно събитие, а непрекъснат, смилащ процес на издигане, който все още е активен днес, издигайки тези върхове към небето милиметър по милиметър. Това, което някога е било морско дъно, сега е покривът на света, място на превъзходства,
14 най-високи планини на планетата, включително върха на нашия свят, връх Еверест. Доказателството за тази колосална трансформация е гравирано в най-високите скали. Тук, в скали, които докосват стратосферата, палеонтолозите намират фосилизирани останки от древни морски създания, навити амонити и черупки на морски живот, който някога е населявал дъното на Тетис. Сблъсъкът не е нежно скачване, а смачкване на земни титани. Та плоча, отказвайки да бъде покорена, все още си проправя път на север, гмуркайки се под азиатската плоча. Тази подземна битка е двигателят на Хималаите, постоянен източник на сеизмична енергия. Този е един от най-геологически активните региони на Земята, пейзаж не просто създаден, а създаван пред очите ни. Чистият мащаб на Хималаите създава не една среда, а множество от тях, подредени вертикално една върху друга. На юг пред планините са обвити в субтропични гори, влажни и гъмжащи от живот. Докато човек се изкачва, те отстъпват място на умерени пояси от дъб, бор и рододендрон. По-нагоре дърветата изтъняват в обширни алпийски ливади, които за няколко кратки месеца са застлани в бунт от цветове. Се намира алпийската зона, свят от скали, лед и упорити, нискорастящи растения. И накрая има постоянното царство на сняг и ледник, арктическа пустиня в небето. Това е третият полюс на Земята, замразен резервоар, съдържащ най-голямото тяло от лед, извън полярните райони, чието сезонно топене подхранва великите реки Инд, Ганг, Брахмапутра, които поддържат живота на почти 1/3 от цялото човечество. И все пак, за съществата, които живеят в самата верига, това е земя на дълбоки предизвикателства. Животът тук се управлява от триединство от налягания, надморска височина, топография и екстремна сезонност. Въздухът е разреден, съдържа по-малко кислород с всеки метър нагоре, което изисква специализирани дихателни и кръвоносни системи. Теренът е безмилостно преговаряне с гравитацията, благоприятствайки пъргавите и сигурни. И сезоните се люлеят между кратко, експлозивно лято и дълга, непрощаваща зима, която заключва пейзажа в замръзнала неподвижност. Съществува тук е необходима повече от сила. Той изисква набор от сложни адаптации, усъвършенствани през безброй поколения. Това не е нежно царство. Това е вертикална арена, където правилата са написани от слънцето, скалата и снега. Присъединете се към нас, докато пътуваме през цяла година в тази величествена и непрощаваща пустош, за да станем свидетели на интимните истории на съществата, които наричат великите Хималаи свой дом. Гледате шедьовър на високопланинската еволюция. Всяка негова част, големият нос, мощните дробове, лапите снегоходки е перфектен инструмент за живот тук горе. Планината не просто го е оформила, тя го е проектирала от нула. Зимата на леопарда е живот, изживян с изключително ограничен енергиен бюджет. Неговата територия може да се простира на стотици квадратни километри. Огромност, продиктувана не от избор, а от оскъдното разпределение на плячката му. Той се движи с целенасочена, пестяща енергия грация, използвайки билата като наблюдателни точки, за да сканира склоновете отдолу. Дните му са търпелив цикъл на патрулиране, наблюдение и почивка. Често остава на едно място с часове, тих, неподвижен наблюдател, чието златни очи не пропускат нищо. Студът изглежда не го докосва, изолиран в плътната си козина, но разяждащата реалност на глада е постоянен, мотивиращ натиск. Основната му плячка е баралът или синята овца.
Това не са истински овце, а уникален междинен вид между овце и кози, и те са майстори на този вертикален свят. Стадо барали се движи по стръмна, запрашена със сняг скална стена с увереност, която се противопоставя на гравитацията. Копитата им са анатомични чудеса с остър, твърд външен ръб, който може да се захване за най-малките скални первази, докато меките, гъвкави вътрешни подложки действат като спирачки с високо триене. Набитите им мускулести тела са ниско до земята, осигурявайки стабилен център на тежестта, който им позволява да се движат по склонове, които биха били непроходими за почти всеки друг голям бозайник. За барала зимата е безмилостно търсене на храна. Те използват копитата и мощните си муцуни, за да изринат снега, създавайки кратери, за да изложат изсъхналите треви и издръжливите алпийски растения отдолу. Тази дейност е енергоемка и ги излага на елементите, но няма друг избор. Като преживни животни, техните четирикамерни стомаси са ефективни при извличането на хранителни вещества от тази жилава влакнеста растителност. Стадото осигурява известна степен на безопасност. Много очи са по-добри от две за забелязване на приближаването на хищник. Те остават постоянно бдителни в ритъм на хранене и сканиране. Остър, свирещ тревожен вик от един единствен индивид е достатъчен, за да изпрати цялото стадо да се катери по привидно невъзможни наклони, като копитата им хвърлят искри от скалата. Снежният леопард е забелязал това стадо. От мястото си на 1 километър разстояние той започва своя подход. Той не атакува. Това би било глупаво разхищение на ценна енергия в разредения въздух. Вместо това той започва дебнене, което е въплъщение на търпение и стратегия. Спуска се от билото, използвайки дълбок пролом, за да прикрие движението си. Той е силно наясно с вятъра, като гарантира, че миризмата му се носи далеч от плячката му. Процесът може да отнеме часове. Той се движи по терена, оставайки ниско, движенията му са плавни и икономични. Всяка скала, всяка сянка, всеки контур в земята се използва в негова полза. Той трябва да се приближи на 30 метра, за да има голям шанс за успех при атаката си. Сега, на по-малко от 100 метра разстояние, той замръзва зад скалист перас. Само леко потрепване на опашката му издава навитата му напрегнатост. Баралите все още се хранят, без да подозират. Фокусът на леопарда се стеснява до един единствен индивид, който се е отклонил леко от основната група, с наведена глава, погълнат от търсенето си на храна. Последната фаза е размазана от пресметнато насилие. Той избухва от прикритието си, не с рев, а в абсолютна тишина. Мощните му задни крака, по-дълги от предните, го изстрелват напред с огромни скокове, изминавайки разстоянието за секунди. Баралът, стреснат в последния момент, се разпръсва в паника. Но траекторията на леопарда е фиксирана. Той преодолява разстоянието и с последен скок се приземява на гърба на барала. Острите му, извити назад ногти, се забиват в кожата за захват. Челюстите му, еволюирали за прецизно и смъртоносно ухапване, намират тила, прерязвайки гръбначния мозък. Борбата е кратка. Успешното елиминиране е жизнено важна победа. Леопардът ще завлече трупа, който може да е повече от 2 пъти по-голям от собственото му тегло, на уединено място, често малка пещера или надвес, предпазвайки го от чистачи. Това хранене ще го поддържа до 1 седмица, решаващо отсрочване от постоянното търсене на храна, но неуспешен лов, погрешна преценка, момент на колебание означава опустошителен енергиен дефицит. В хималайската зима границата между живота и смъртта се чертае с всеки лов. По-високо друг специалист кръжи в смразяващия въздух – брадатият лешоят или ламергайер.
Това не е обикновен чистач. С размах на крилете, доближаващ 3 метра, той е една от най-големите птици от Стария свят, истински монарх на небесата. Докато другите лешояди се хранят с меки тъкани, ламергаерът е еволюирал в уникална и решаваща ниша. Той е остеофаг, костоед. Диетата му се състои до 90% от кости. Той се рее без усилие на термични възходящи потоци, зорките му очи сканират планините отдолу, не за трупове, а за остатъци от улов на хищник, оставен от снежния леопард. Когато намери скелет, той се спуска. По-малките кости се поглъщат цели. Стомашната му киселина е изключително мощна, със серен, близко до 1, способна да разтвори твърда кост за по-малко от 24 часа. За по-големи кости ламергаерът използва забележителна техника, поведение, което изисква интелигентност, дълновидност и дълбоко разбиране на физическата му среда. Той хваща тежка кост, като бедрена кост, с ногтите си, издига се високо във въздуха и се позиционира над традиционен участък от скала, известен като костница или място за хвърляне на кости. След това пуска коста, оставяйки я да падне и да се счупи на скалите отдолу. След това птицата каца, за да се нахрани с изложения богат на хранителни вещества костен мозък. Тази стратегия отключва източник на храна, недостъпен за което и да е друго същество, позволявайки на ламергаера да процъфтява в сезон на изключителен недостиг. По-дълбоко в зимните гори, по-потайно същество се движи в снеговете – еленът кабарга. Този малък, примитивен елен е самотен оцелял. Липсват му рога, вместо това мъжкият е въоръжен с чифт дълги, подобни на бивни кучешки зъби, които стърчат от горната му челюст. Стратегията му за оцеляване не е защита на стадо, а скритност. Мощните му задни крака са по-дълги от предните му, което му придава прегърбен вид и го прави изключителен скачач, способен да променя посоката рязко в средата на въздуха, за да избегне хищници. Той се храни на зазоряване и здрач с лишеи, мъх и друга оскъдна растителност, която другите тревопасни животни игнорират. Той е същество на сенките, тихо присъствие в зимните гори. Но оцеляването в хималайската зима не е само домейн на облечените в козина бозайници. В долините отдолу, където ледниковите реки са издълбали дълбоки артерии през скалата, друг вид специалист издържа – ибискрилата. Това е странна и красива птица, газеща птица, която изглежда неуместна в този замръзнал пейзаж. С шистово-сиво оперение, поразително бяла глава и дълъг сърповиден клюн от брилянтен ален цвят, тя е проблясък на цвят на фона на монохромния свят. За разлика от почти всяка друга крайбрежна птица, ибискрилата не мигрира. Тя е целогодишен обитател на тези бързотечащи високопланински реки. Цялото й съществуване зависи от ниша, която е недостъпна за което и да е друго същество. Докато бреговете на реката може да са замръзнали напълно, бурната, силно наситена с кислород вода в основния канал рядко замръзва напълно. Това е килерът на ибискрилата. Газейки в ледените плитчини, тя използва своя уникален извит надолу клюн като специализиран инструмент, ровейки и чувъркайки подречните камъни, усещайки водните ларви на ручейници и еднодневки, които се придържат към долната им страна. Всеки обърнат камък е хазарт на изразходвана енергия срещу придобити калории. Птицата работи методично, движенията й са икономични, целият и фокус е върху лова под бързотечащата вода. Това е живот, изживян на самия ръб, изцяло зависим от физиката на водния поток и жизнените цикли на скритите насекоми. Ибискрилата е тихо свидетелство за способността на еволюцията да намира възможности в най-екстремните и привидно негостоприемни кътчета на света, крехък оцелял в кралство от лед и камък.
След месеци на замръзнала тишина започва промяна. В началото е едва доловима лекото удължаване на дните, незначителното омекване на острите ръбове на въздуха. Но скоро промяната се ускорява. Слънцето се изкачва по-високо и лъчите му, вече въоръжени с нарастваща сила, започват да водят война срещу леда. Пролетта в Хималаите не е нежно събитие, това е бурно размразяване. Водата, агентът на живота, е отключена. Тя капе от ледени висулки, строи под снежната покривка и се събира, за да надуе замръзналите потоци в бушуващи порои. Звукът на планините се променя от свистенето на вятъра в рева на водата. Това е сезон на прераждане, но също и на нестабилност и опасност, тъй като лавините помитат склоновете, а внезапните наводнения променят формата на дъната на долините. Но този бурен прилив на вода не е безжизнен. В тези бурни ледени течения се разгръща друга драма на издръжливост. Това е царството на снежната пъстърва. Не истинска пъстърва, а вид шаранови риби, уникално адаптирани към високопланински реки, тя е прекарала зимата в по-дълбоките, по-бавни вирове на долните долини. Сега, водена от древен инстинкт, тя започва изтощителна миграция нагоре по течението, хималайски еквивалент на бягството на сьомгата. Всеки аспект на тялото й е проектиран за тази битка срещу потока. Тялото й е обтекаемо и мощно, а перките й са големи, което й позволява да се захване за течението. Устата й е разположена от долната страна на главата й, обградена с жилав хрущял, който й позволява да остъргва водорасли и диатомеи от повърхността на потопени скали, основният й източник на храна. Докато се изкачват, те се движат по течно препятствие, прескачайки малки водопади и използвайки спокойната вода зад камъни, за да си починат преди следващия прилив. Те търсят чистите, силно наситени с кислород води на новоразмразените притоци, за да хвърлят хайвера си, снасяйки яйцата си в чакалести легла, където ще бъдат в безопасност от утайките и турбуленцията на основната река. Това пътуване е опасно. Физическото натоварване е огромно и те са мишена за хищници. Видри патрулират по бреговете, а птици като искрилата и кафявия воден кос са готови да сгръбчат всяка риба, която се отклони твърде близо до повърхността. За снежната пъстърва пролета е надпревара с течението, мощен императив да достави следващото поколение до изворите на света, гарантирайки, че животът продължава не само по склоновете на Хималаите, но и в самите им вени. Отстъпващата снежна линия предизвиква каскада от дейности. В гъстите бамбукови и рододендронови гори на източните Хималаи същество излиза от зимната си летаргия. Червената панда. Нито мечка, нито истинска панда, тя принадлежи към собственото си уникално таксономично семейство айлуриди. Тя е самотно и до голяма степен привечерно животно, прекарващо дните си свито в кухини на дървета с дългата си пухкава, набраздена опашка, увита около себе си за топлина и камуфлаж. Този дървесен специалист е изправен пред постоянна енергийна криза, еволюционен пъзел, вкоренен в неговата биология. Той има храносмилателна система на месоядно животно, но диетата му е почти изключително вегетарианска. Това означава, че късият му, прост стомах, е зле оборудван да разгражда жилавата целулоза в основния му източник на храна – бамбука. За да оцелее на такава нискокалорична диета, червената панда трябва да консумира до 30% от теглото на тялото си дневно. Тя компенсира тази неефективност с изключително ниска скорост на метаболизма, почти толкова бавна, колкото на дървесен ленивец, и като прекарва до 13 часа на ден в състояние на бавно хранене.
Тя се движи през горския навес с тиха, целенасочена пъргавина. Полуприбиращите се и ногти й осигуряват отличен захват на клоните и тя използва дългата й опашка като майсторски инструмент за баланс. Китките й притежават уникална адаптация – фалшив палец, който е продължение на костта на китката, което помага при захващането на бамбукови стъбла и манипулирането на листа. Женска, която се е чифтосала в края на зимата, сега търси подходяща бърлога, кухо дърво или скална пукнатина, където ще роди своето котило. Нейните малки, обикновенно 1 или 2, ще се родят слепи и напълно зависими. През следващите няколко месеца нейният самотен живот ще бъде обвързан с това единствено решаващо местоположение, постоянно пътуване между търсене на храна за себе си и грижа за нейните скрити, уязвими малки в свят, където хищници като мартеници и леопарди са постоянна заплаха. По-на запад, в високопланинските влажни зони на Ладак и Тибет, друго пристигане сигнализира за истинското обръщане на сезона – черношипият жираф. Тези великолепни птици, високи над 1 метър, са завършили една от най-трудните миграции в природата. Пътуването им ги отвежда над извисяващите се, покрити с сняг върхове на Хималаите, удивителен подвиг на издръжливост на височини, където кислородът е оскъден и времето е коварно. Пристигането им е чествано събитие, както в естествения свят, така и в местните човешки култури, където те са почитани като символи на късмет и брачна вярност. Влажните зони, подхранвани от ледникови води, започват да се размразяват, излагайки корените, клубените и малките безгръбначни, с които жирафите ще се хранят. Те пристигат по двойки, връзките им често траят цял живот. Тяхното събиране или формирането на нова двойка се обявява от едно от най-елегантните и сложни изпълнения в животинското царство – танцът на ухажване. Мъжкият и женската са с лице един към друг. Червените им корони са ярки на фона на суровото им черно-бяло оперение. Те започват синхронизиран балет от покланяне, скачане и викане. Те разперват големите си криле, хвърлят парчета растителност във въздуха с човките си и издават силен, тръбящ унисонен вик, който отеква в тихата долина. Не го бъркайте с обикновено шоу. Този танц е биологична необходимост. Той привежда хормоните им в съответствие и засилва връзката на двойката им. На това сурово място, с толкова кратък прозорец за размножаване, това здраво партньорство е всичко. След като връзката бъде установена, те започват работа по изграждането на гнездо, голяма плаваща платформа от кал и растителност в плитките, защитни води на блатото. Това място осигурява естествен ров срещу земни хищници, като тибетската лисица. Тук женската ще снесе 2 яйца, но в тази сурова среда конкуренцията между братята и сестрите и чистата трудност при намирането на достатъчно храна означава, че обикновенно само едно пиле ще оцелее. От момента, в който е снесено първото яйце, животът им ще бъде цикъл на споделено мътене, бдителна защита на територията им и постоянно търсене на храна, за да се издържат през напрегнатите седмици, които предстоят. На залесените склонове под снежната линия обновяването на сезона придобива по-жизнена цветна форма. Мъжкият хималайски монал, вид фазан, започва своя грандиозен спектакъл. През по-голямата част от годината тази птица е сравнително незабележима, храняйки се тихо на горския под за корени и насекоми. Но през пролетта мъжкият се превръща в живо бижу. Оперението му е преливащо чудо от метално синьо, зелено, лилаво и червено, резултат от микроскопичната структура на перата му, която пречупва светлината.
често огряна от слънцето поляна и започва своето представление за ухажване. Той разперва медната си опашка, надува поразителното бяло петно на гърба си и поклаща глава, показвайки великолепния си многоцветен гребен. Ливи викове, за да привлече вниманието на много по-скромно оперените женски. Изложбата е сигнал за неговата генетична годност. Яркостта на оперението му и енергията на танца му са честни показатели за неговото здраве и способността му да процъфтява в тази среда, сигнализирайки, че носи добри гени. Ще му позволи да се чифтуса, след което тя ще отлети, за да изгради просто гнездо на земята, скрито в гъстата растителност. Само тя ще мъти яйцата и ще отгледа пилетата. Нейното невзрачно, напетнено кафяво оперение, толкова различно от това на мъжкия, сега е най-големият и актив. Това е камуфлажът, който ще скрие нея и бъдещото й потомство от острите очи на хищници като златния орел или леопардовата котка. За Монала, както и за Жерава и червената панда, пролетта е мимолетен прозорец. Критично време за осигуряване на следващото поколение в високите Хималаи. С нарастването на силата на Слънцето, то затопля не само въздуха, но и самата скала на планините. Вази и южни склонове, друга форма на живот, древна и студенокръвна, е раздвижена от зимната си летаргия, хималайската скална агама. Тези гущери, облечени в люспи от приглушено сиво и кафяво, излизат от дълбоки пукнатини, където са прекарали месеци в състояние на спряна анимация. За тях животът е изцяло диктуван от Слънцето. Първият им приоритет е да се припичат, позиционирайки сплесканите си тела перпендикулярно на слънчевите лъчи, за да абсорбират колкото се може повече топлинна енергия. Този външен източник на топлина задейства метаболизма им, позволявайки им да се движат, ловуват и размножават. Температура мъжките се трансформират. Главите и раменете им се изпълват с живи нюанси на синьо и оранжево, поразителна реклама на тяхната годност. Те стават яростно териториални, претендирайки за най-добрите скали за припичане и изпълнявайки енергични лицеви опори, за да предупредят съперниците и да ухажват по-невзрачно отцветените женски. Появата им е синхронизирана с експлозията на живота на насекомите, която следва размразяването. На мравки, бръмбари и други безгръбначни, стрелкайки се от скалните си места с изненадваща скорост, за да сграбчат храна. В свят, доминиран от истории за топлокръвна издръжливост, оцеляването на скалната агама е майсторски клас по търпение и опортюнизъм, живот, изживян под контрола на Слънцето, възползвайки се от кратък, топъл прозорец, за да изпълни целия цикъл на живот, преди студът да се завърне. В място на лятото започва механизмът, който задейства големия мусонен порой. Огромното високопланинско пространство на тибетското плато се затопля много по-бързо от околния Индийски океан, създавайки огромен термичен двигател с ниско налягане. Този двигател извлича топлия, наситен с влага въздух от моретата на юг в бавна атмосферна инвазия, която ще наводни южните и източните склонове на Хималаите за месеци. Това е сезон на експлозивен растеж и време на изобилие. Пристигането му в Хималаите е една от най-драматичните конфронтации на природата. Непреодолима бариера, 2400-километрова стена. Принуден да се издигне, наситеният с влага въздух се охлажда бързо и водните му пари се кондензират в колосални купестодъждовни облаци, които се издигат на километри в небето. Първият признак е промяна в светлината, влажна мъгла, която омекотява острите ръбове на върховете. След това
Идват облаците, изливащи се през долините като сив потоп. Накрая започва дъждът. Безмилостен пороен дъжд, който може да продължи със седмици. Звукът на дъжда се превръща в звука на света. Водопади, които са били просто струйки, се превръщат в бушуващи катаракти, а реките се надуват в кафяви, бълбукащи порои, носещи камъни и дървета. Южните склонове са наводнени, предизвиквайки свлачища, които могат да преоформят планински склон за минути. Но с този хаос идва и експлозия на живот. Пейзажът се трансформира от кафяво в почти невъзможно жизнено зелено. За растенията и животните на Хималаите мусонът е както потоп, така и избавление, сезонът, който ще подхрани целия растеж през годината. Потопът на мусона е катализатор за ботаническа експлозия. Семената, заровени в почвата, избухват и склоновете на хълмовете изведнъж се покриват с нов слой от зелен растеж. Папратите развиват спиралите си във влажната сянка и въздухът става гъст от миризмата на мокра пръст и разлагащи се листа, процес, който бързо връща хранителните вещества в почвата. Това внезапно изобилие от растителен живот подхранва също толкова драматична експлозия в света на безгръбначните. Ненаситно свежи листа, подобни на бижута бръмбари, патрулират по стъблата на растенията и въздухът бръмчи с безброй невидими насекоми, създавайки богат на протеини бюфет за насекомоядните в региона, от малки птици до гущери, подхранвайки цялата хранителна мрежа отдолу нагоре. Хималайската кафява мечка. Рядък и неуловим подвид на кафявата мечка, той е по-малък и с по-червеникаво кафяв цвят от своите северноамерикански братовчеди. За разлика от снежния леопард, който е чист месояден, кафявата мечка е завършен всеяден. Лятото й е непрекъснато, бродещо търсене на каквато храна предлага пейзажът. Ранното лято я намира да копае за хранителни корени и грудки с мощните си дългоногти предни лапи. С напредването на сезона диетата й се променя. Тя обръща камъни в търсене на насекоми и ларви и надушва гнездата на малки гризачи. Но един от най-важните и летни източници на храна е хималайският мармот. Тези големи социални гризачи живеят в обширни колонии от взаимосвързани бърлоги в алпийските ливади. Между хранене с буйната растителност и бдителна наблюдателност. Те живеят в семейни групи, наречени котерии, и определен страж, кацнал на виден камък, действа като наблюдател за колонията. Неговият остър, пронизителен свист, алармен зов е сигналът за всеки мармот да се гмурне за безопасността на бърлогата си. Те дори имат различни викове, за да различават между въздушни заплахи, като златен орел, и земни заплахи, като мечката. Кафявата мечка е най-страховитият хищник на мармота. Мечката не се опитва да гони бързите гризачи. Вместо това, тя използва своята интелигентност и огромна сила. Тя ще се приближи до колония и ще започне да разкопава система от бърлоги. Копаенето е акт на невероятна сила. Ноктите й разкъсват уплътнената почва. Мармотите, хванати в капан под земята, се паникьосват. Мечката, използвайки силното си чувство за слух и мирис, може да определи местоположението на мармот в сложната тунелна система и ще копае директно долу, за да улови плячката си. Успешното разкопаване осигурява храна, богата на протеини, решаваща част от усилията на мечката да изгради мастните резерви, които ще й трябват за дългата зимна хибернация. Животът на тези два вида е неразривно свързан. Хищничеството на мечката държи популацията на мармота под контрол, предотвратявайки ги от прекомерно пашуване на крехките алпийски ливади.
А дейността по копаене на мармотите проветрява почвата, създавайки условия, които позволяват на разнообразни растителни общности да процъфтяват. Наричаме това ключово взаимодействие. Ловът на мечката прави повече от това да я храни. Той обновява цялата поляна. Това е жизнено важно смущение, което създава биоразнообразие. Не можете да имате този богат пейзаж без и двамата. Нощният лов е игра на стратегия и издръжливост. Те се движат като течна, интелигентна единица, използвайки била и дерета, за да пътуват незабелязано. Комуникацията е ключова. Фин жест, помръдване на ухото, тихо скимтене, докато координират подхода си. Основното им предимство не е скритността, а екипната работа. Те могат да тестват стадо от барали или тахри, търсейки слабост, индивид, който е стар, млад или непредпазлив. Техните зловещи, натрапчиви вой, които могат да се носят на километри в разредения планински въздух, не са просто предизвикателство към съперниците, а начин за свързване на глутницата, декларация за присъствието им, която определя територията им в необятността на мрака. В навеса на умерените гори отдолу, друго, по-самотно същество се издига във въздуха. Червената гигантска летяща катерица. Катерици в света, гризач с размера на котка, с огромни тъмни очи, които й дават изключително нощно зрение. Тя не лети, а се плъзга. Изстрелвайки се от висок клон, тя разгъва мембрана от кожа и козина, патагиум, която се простира от китките до глезените и, чрез регулиране на напрежението в тази мембрана и използване на дългата си пухкава опашка като кормило, тя може да изпълнява спиращи дъха подвизи на въздушна пъргавина, плъзгайки се на 100 метра или повече до друго дърво. Триизмерен лабиринт, който тя навигира с тиха грация. Нощта е време за угощение с жълъди, орехи и нежни пъпки, далеч от погледа на дневните хищници като орлите. Тя е тихо, ефирно присъствие, шумолене в листата, тъмна форма, силуетирана за момент на фона на луната. Склонове до самотния плъзгач в короните на дърветата, хималайската нощ е скрита арена, разкривайки, че за половината от живота си тази величествена пустош е съвсем друг свят. Докато големите бозайници доминират пейзажа, по-деликатна драма се разгръща под краката. Кратката лятна топлина предизвиква зрелищна, но краткотрайна експлозия на диви цветя. Националният парк Долината на цветята в западните Хималаи е свидетелство за този феномен. Цели склонове на хълмове са изрисувани с цветовете на стотици видове цветя, известният хималайски син мак потентили, примули и орхидеи. И високо на скалистите склонове, рядката брахма камалцъфти, цветната й глава е защитена от клъстър от полупрозрачни хартиени прицветници, които създават микропарников ефект, предпазвайки я от студа. На общност от високопланински опрашители. Земните пчели, по-големи и по-космати от техните роднини от низините, са особено добре адаптирани към тази среда. Плътната им козина осигурява изолация и те могат да генерират собствена телесна топлина, като вибрират полетните си мускули, което им позволява да летят в хладния планински въздух. Те са основните опрашители за много от тези специализирани алпийски растения. Техните пухкави тела ефективно пренасят цветен прашец от цвете на цвете, докато търсят нектар. Тази връзка е критична. Без пчелите много от тези растения не биха могли да се размножават, а без цветята пчелите не биха могли да оцелеят.
Хималай, лятото носи предизвикателства за майката червена панда. Нейните малки, родени през пролетта, сега излизат от барлогата за първи път. Те са игриви и любопитни, но и невероятно уязвими. Майка им трябва да ги води до зони за хранене, докато остава бдителна за хищници като жълтогърбата мартеница или обикновения леопард, който споделя тези гори с по-ниска надморска височина. Ежедневието й се превръща в напрегнат балансиращ акт. Тя води малките си на пътувания за търсене на храна, учейки ги кои бамбукови листа са най-нежни и хранителни. Те комуникират с поредица от тихи чуроликания и свирки. Ако заплашва опасност, първият й инстинкт е да поведе малките нагоре по дърво, където техните умения за катерене предлагат най-добрия шанс за бягство. Жираф в високопланинските влажни зони лятото е сезонът на родителството. Едното пиле, което е оцеляло след излюпването, расте бързо. Родителите му са предани, неуморно търсейки в блатото храна, насекоми, малки риби, жаби и растителни грудки, които носят обратно на взискателното си потомство. Единият родител винаги ще остане близо до пилето, пазейки го от въздушни хищници, като орли или земни заплахи, като лисици. Сега служат не като дует за ухажване, а като постоянна комуникационна връзка, поддържайки сплотеността на семейството и предупреждавайки за всяка потенциална опасност. Пилето трябва да се опери и да бъде достатъчно силно за трудното завръщане на миграцията, преди първите слани на есента да започнат да заключват влажните зони в лед още веднъж. Неговия прилив на живот и интензивна дейност е сезон, изживян срещу часовника. Дъгата на слънцето започва да се спуска по-ниско в небето. Живото зелено на лятото отстъпва място на нюанси на златно, ръждиво и кафяво. Нощите стават по-студени и първите слани покриват високите ливади, сурово напомняне за това, което предстои. Есента е пристигнала в Хималаите. Това не е сезон на нежен опадък, а на спешна, почти трескава подготовка. Прозорецът на изобилието се затваря и за всяко същество, от най-малкия гризач до най-големия хищник, есента е надпревара с времето. Това е последната жътва преди дългите, оскъдни месеци на зимата. За синята овца есента е сезонът на размножаването. Карали лятото, хранейки се мирно заедно, сега се разпадат. Промяна в поведението им е осезаема, водена от хормонален прилив да търсят и да се състезават за женски. Доминиращите мъжкари с най-големите, най-впечатляващи рога стават изключително агресивни. Техните състезания за сила са сред най-драматичните спектакли в планините. Те се провеждат на стръмния, непрощаващ терен, който е убежището на барала. Съперничещи си мъжкари ще се изправят един срещу друг, накланяйки главите си назад преди да се сблъскат. Получилият се сблъсък на масивните им рога, звук като от пушка, отеква през долините. Това не са просто сблъсъци на груба сила. Те са тестове за сила, баланс и издръжливост. Питата им ще се катерят за захват на тесните первази, понякога в продължение на часове. Загубилият, изтощен или надминат, в крайна сметка ще се отдръпне, оставяйки победителя да претендира за размножителни права с женските в групата си. Това интензивно разходване на енергия идва с висока цена. Мъжкарите ще влязат в зимата с изчерпани масни резерви, шансовете им за оцеляване са значително намалени. Това е висока цена, която трябва да се плати за шанса да предадат гените си. За майката снежен леопард есента е последният етап от обучението на малките й.
преди повече от една година, сега са почти напълно пораснали, но все още им липсва критичният опит на майка им. Те са я следвали, гледали са я и са участвали в ловове, но сега трябва да усъвършенстват уменията, които ще им позволят да оцелеят сами. Тя ги води на патрули в територията си, учейки ги да четат пейзажа, да идентифицират признаците на плячка и да планират дебнене с смъртоносна ефективност. Наблюдаваме я с двете и подрастващи потомства. Тя забелязва самотен мъжки тахър, друг вид планинска коза на отдалечена скала. Тя не започва веднага да ловува. Вместо това, тя остава неподвижна, позволявайки на малките да наблюдават. Тя изглежда ги насърчава да планират подхода. Едно малко започва да се движи, но пътят му е твърде изложен. Майката издава тих, сумтящ звук, форма на тиха комуникация и малкото замръзва. Важното умение за ловец, който разчита на засада. По-късно тя сама инициира лов, но се отдръпва, позволявайки на малките да се присъединят към финалната атака. Тяхната младежка нетърпеливост почти издава елемента на изненада, но опитът на майката компенсира и тя се движи, за да осигури елиминирането. При трупа тя им позволява да се хранят първи. Тези последни уроци са решаващи. Скоро тя ще започне да ги отблъсква, майчиният ѝ инстинкт е заменен от териториалния императив да осигури ловните си полета. Те трябва да намерят собствени територии и да преживеят първата си зима сами. Мисля за това като за културно наследство. Този наръчник за лов е усъвършенстван през поколенията. Смъртта на майката, преди уроците да са приключили, е катастрофална. Тя може да изтрие цялата й семейна линия с един удар. Майчинските й задължения са почти приключили. Оцеляването на нейната линия сега зависи от това колко добре са се научили. По алпийските ливади е в ход различен вид трескава дейност. Пиката, малък, подобен на хамстер, роднина на заека, се подготвя за зимата по уникален начин. Пиките не хибернират. Вместо това, те оцеляват през зимата, като се хранят с складирана храна. Есента е техният сезон за правене на сено. Те се суетят из поляните, събирайки треви и диви цветя. Не ги ядат веднага. Вместо това, те внимателно ги разполагат на скали на слънце, за да изсъхнат. Този процес на сушене предотвратява гниенето на растителността и запазва хранителната й стойност. Веднъж изсушена, пиката събира сеното и го отнася до барлогата си, добавяйки го към голяма обща купа сено, която ще служи като килер на колонията за цялата зима. Жизнено важно не само за пиката, но и за цялата екосистема. Пиките са основен вид плячка, критичен източник на храна за множество хищници, включително тибетски лисици, невестулки и орли. Есенна дейност подхранва оцеляването на много други животни през идващата зима. Но докато много същества се подготвят за статична зима, други се впускат в едно от големите пътувания на планетата. По огромните високопланински степи на тибетското плато, които граничат с северните флангове на Хималаите, големи стада от чиро или тибетска антилопа започват да се движат. От годината те се скитат из тези сухи равнини, но с настъпването на есента бременните женски предприемат трудно пътешествие от стотици километри до традиционните места за раждане на малки в подножието на Хималаите. Чируто е създадено за този свят.
осигуряват камуфлаж срещу почвата, а уникалните им подути муцуни съдържат сложни носни проходи, които затоплят студения въздух преди да достигне белите им дробове. Адаптация, забележително подобна на тази на снежния леопард, женските пристигат на своите родови места и раждат с забележителна синхронност, наводнявайки пейзажа с уязвими новородени. Насищане на хищниците с толкова много малки родени наведнъж хищници, като вълци и лисици, не могат да ги вземат всички. Малките са на крака в рамките на минути, готови да следват майките си. И все пак този невероятен спектакъл е засенчен от ужасна тежава под косъм, известен като шатуш, който е може би най-фината вълна в света. Той е толкова фин, че шал, изтъкан от него, може да мине през венчален пръстен. Но този лукс идва на смъртоносна цена. Вълната не може да бъде стригана или ресана. Тя може да бъде събрана само чрез елиминиране на животното. Законни шалове пръстени подхранва криза с бракониерството, която доведе вида до ръба на изчезване, докато усилията за опазване помогнаха на популациите да се възстановят. Епичната есенна миграция на чируто остава крехко поклонение, символ както на дивото величие на този високопланински свят, така и на неговата уязвимост към човешките желания. Ръщите птици, есента сигнализира за спешността на отпътуването. Черношипите жерави се събират в по-големи ята, тяхното едно пиле сега е силен летец. Те се хранят ненаситно, натрупвайки енергийните резерви, необходими за невероятното им пътуване на юг, обратно над хималайските върхове. Изпълват въздуха последен хор преди влажните зони да замлъкнат. Родителите са успели, те са отгледали ново поколение в едно от най-високите места за размножаване на земята. Сега те трябва да го водят на безопасно място преди зимата да се затвори. Есента в Хималаите е сезон на трогателни сбогувания и неотложна цел, последният дълбок дъх преди светът отново да бъде заключен в лед. От хилядолетия насам историята на Хималаите не е само за дивата природа. Хората също се адаптирали към живота в тези внушителни планини. Култури като шерпите от региона Хумбу или Брокпа от Ладак са развили дълбока симбиотична връзка с тази среда. Техният живот, техните митологии и техните духовни вярвания са били преплетени с сезонните ритми на планините и живота на дивите и създания. Техните традиционни практики често отразяват дълбоко уважение към естествения свят. Общности, планините се считат за свещени божества, а определени животни, особено снежният леопард, се разглеждат като техни проявления или защитници. Тази духовна екология в продължение на векове е осигурявала форма на защита за дивата природа, създавайки неформални убежища, където животните могат да процъфтяват заедно с човешките селища. Истината е, че за външен човек това е просто скала и сняг. За нас то е свещено. Снежният леопард не е просто котка, той е планински дух. Научихме от миналите поколения, че за да живееш тук, трябва да живееш в равновесие с тях. Това интимно познание се ражда от живот на дълбока адаптация. Народи като шерпите притежават повече от просто културна издръжливост. Те са биологично настроени към високите планини. Поколения живот на 3000 метра са оформили самата им физиология.
Телата им произвеждат повече азотен оксид, съединение, което помага за разширяване на кръвоносните съдове, позволявайки на кръвта да тече по-лесно и да доставя кислород по-ефективно, без нужда от по-високите концентрации на червени кръвни клетки, наблюдавани при аклиматизирани хора от низините. Тяхното земеделие, шедьоври на терасовидно земеделие, издълбани в стръмни склонове, предотвратява ерозията на почвата и максимизира използването на оскъдната, плодородна земя, модел на устойчиво инженерство. Този дълбок баланс обаче е дълбоко нарушаван. Третия полюс не е абстрактна бъдеща заплаха. Това е настояща реалност с опасни последици. Ускореното топене на ледниците води до образуването на огромни нестабилни езера от топяща се вода, преградени от морени от хлабава скала и лед. Падане на тези язовири, предизвиквайки наводнение от Ледниково езеро, е ужасяваща перспектива за общностите надолу по течението. Такъв потоп може да освободи милиони кубични метра вода за миг, опустошителна стена от вода, кал и камъни, която може да унищожи села, мостове и водно-електрически проекти на километри по-долу. Освен това, издигането на по-топлите температури преначертава екологичната карта на планините. Се придвижват към по-голяма надморска височина и видове от по-ниски надморски височини се придвижват нагоре, навлизайки в специализираните местообитания на алпийски създания. Това може да въведе нови болести и нови конкуренти, нарушавайки вековни екологични взаимоотношения. На нови пътища, макар и жизненоважно за развитието, прорязва девствени гори, създавайки линейни бариери, които фрагментират местообитанията. Пътят може да се превърне в непроходима стена за малко, живеещо в гората същество, като червената панда, изолирайки популациите и свивайки техния генофонд, бавен, невидим път към локално изчезване. Дивият як, масивен, едър, рогат добитък, тежащ до 1000 кг, е прародител на домашния як, животно, което е централно за оцеляването на много хималайски народи, осигурявайки мляко, вълна, месо и транспорт. Връзката между хората и техния добитък е на взаимозависимост, модел на оцеляване в тази предизвикателна земя. Баланс обаче сега е изправен пред безпрецедентен натиск. Хималаите, привидно безвремеви, са крехка екосистема, променяща се с тревожна скорост. Климатичните промени са най-разпространената заплаха. Третият полюс се затопля по-бързо от средното за света и отстъпващите му ледници имат дълбоки последици. Създава огромни, нестабилни езера, преградени от хлабава скала, рискувайки катастрофални наводнения надолу по течението. По-топлите температури преначертават екологичната карта, позволявайки на видове от по-ниска надморска височина да навлязат в алпийските местообитания, докато нестабилните сезони нарушават жизнените цикли, настроени към древни ритми. Едновременно с това, засилената човешка дейност носи своите собствени предизвикателства. Пътища и инфраструктура фрагментира девствени гори, създавайки непроходими бариери за дивата природа. Ръстът на туризма, макар и да осигурява икономически ползи, може да доведе до деградация на местообитанията, а прекомерната паша от домашен добитък увеличава конкуренцията с дивите тревопасни. Това, от своя страна, може да подхрани конфликтите между хора и диви животни, тъй като хищниците са принудени да търсят по-лесна плячка. И все пак, сред тези предизвикателства има надежда. Нарастващото осъзнаване на глобалното значение на Хималаите подтикна усилията за опазване в целия регион.
национални паркове и резервати за дива природа, осигуряващи жизнено важни убежища за застрашени видове. Организациите работят с местните общности, за да намерят начини за смекчаване на конфликтите между хора и диви животни, като създават защитени от хищници кошари за добитък и застрахователни схеми, които компенсират пастирите за загубите, намалявайки стимула за ответни действия срещу снежните леопарди. Научните изследвания предоставят решаващи нови прозрения за живота на тези неуловими създания. На GPS нашийници и капани с дистанционни камери премахва завесата на тайната, която отдавна е обгръщала живота на снежния леопард, помагайки на природозащитниците да идентифицират критични коридори и да разработват по-ефективни стратегии за защита. Ценни, създавайки топлинни карти на животинската активност, които разкриват критични ловни полета, сезонни територии и коридорите, които те използват за придвижване между планинските вериги. Природозащитниците след това могат да фокусират усилията си върху защитата на тези специфични, жизнено важни пътища. Освен това, те използват авангардни техники, като екологична ДНК или ЕДНК, като просто събират проби от вода или сняг от поток. Учените могат да ги анализират за микроскопични генетични следи, оставени от животни. Да потвърдят присъствието на неуловимо създание като снежен леопард или котката на Палас в огромна област, без изобщо да го видят, осигурявайки революционен, неинвазивен инструмент за картографиране на биоразнообразието. Тези усилия признават една основна истина. Бъдещето на хималайската дива природа е неотделимо от бъдещето на хората, които споделят нейните склонове. Истинското опазване не може да бъде наложено отвън. То трябва да бъде изградено в партньорство с местните общности, които са наследствените пазители на този пейзаж. През една година в Хималаите разкрива свят на спираща дъха красота и брутални трудности. От тихия хищник, навигиращ своя вертикален свят, до преданата жираф, отглеждаща малкото си срещу часовника, до трудолюбивата пика, подготвяща се за дългата зима, всяка история е урок по издръжливост. Бъдещето на тази великолепна пустош, покривът на нашия свят, сега е в нашите ръце. Нейното оцеляване, както и това на нейните забележителни създания, ще зависи от нашата мъдрост, нашата дълновидност и нашето уважение към деликатния баланс на живота във високите Хималаи.